Писателката Людмила Филипова е достатъчно добре известна с своите книги. Но преди да поговорим за тях, започвам с първия си въпрос към нея, който всъщност е какво представлява проектът Антарктида. Благодаря ти, че ме каниш да разкажа малко повече за този проект, защото той наистина е нещо много интересно и зависи от всички нас. Не е нито за мен, нито за Антарктида. Той е за българския народ и за бъдещето на нашата планета. Накратко, проект Антарктида е проект, който не само ни дава възможност да променим бъдещето на света си, да направим планетата по-добро място за живот, но той дава възможност на българския народ да постигне рекорд, създавайки най-дългото послание с най-много участници от днешните хора за утрешните. Да затворим думите, посланията на хиляди хора от България във времева капсула, която ще бъде поставена на българската територия на Антарктида. Защо там? Днес Антарктида се смята за края на света, но утре тя ще бъде началото. Защото Антарктида в момента е нещо като нов ковчег за всичко, което съществува на планетата. И ние там ще сложим и нашите послания. Надявам се да се включат повече хора, за да може наистина на края на годината, когато разказваме за тази капсула пред целия свят, да не ме е срам да кажа, че сте включили 1000 човека, ми да кажа няколко милиона. И наистина да звучи като рекорд. И още нещо. В момента български учени, които се занимават с технологии, развиват съвършено нови технологии, дискутират начин, по който ние да можем да запишем това послание на електронен носител, който да може да се съхрани за цели 50 години на най-студеното място в света. И да ти открехна една тайна, в момента все още никой не е открил начин да запази електронна информация с повече от 20 години. Тоест, ние ще впечатлим света не само с най-дългото послание и една много интересна идея, която е за целия свят, но и с уникална технология. А самата ти как си представяш света след 50 години? Това е също интересен въпрос. Не мога да ти го разкрия напълно. Но ще ти кажа, че в момента книгата, която пиша, много се вълнувам, защото ми се струва много интересна тема. Всъщност тя разкрива света, който е по мое виждане след 50 години. Не точно мое, аз се опитвам да изследвам развитието на всяка една сфера от живота, науката, технологиите, гени, космология, еволюция и така нататък, за да мога да представя една абсолютно адекватна и максимално близка до истината картина, но този роман започва с отварянето на въпросната капсула. Тази ли книга ще има нещо, което да провокира читателя до степен да го накара да се замисли, да търси таинствените връзки, които ти си използвала и всичко останало? Ами категорично ще накара много хора да се замислят, но аз се опитвам да давам и отговори на най-трудните въпроси. Буквално всеки ден работя с различни групи учени, които работят в сферата на биологията, ембриология, теории на еволюция, космология, минало, бъдеще, състояние, структура на Вселената, квантова физика, класическа физика и така нататък. И в крайна сметка ще се опитам наистина да дам максимално строен отговор на това откъде тръгва всичко и къде отива. Ако не ме лъжи паметта, Айнщайн беше казал, че не знае с какви оръжия ще се води Третата световна война, но във всички случаи Четвъртата ще се води с прашки. Мислиш ли, че е бил прав? Не мисля, че ще стане по-мирно място и за мое огромно съжаление не мисля, че ще тръгнем назад към парашките. По-скоро технологиите ще се развиват все повече и все по-бързо. Ще се сменят изцяло като типология. Много интересни неща прогнозирам. Не ми се иска да ги казвам, защото това буквално е... Това са най-интересни неща, които ще се опитам да разкрия в романа си, но ни предстоят много интересни промени.
и то в най-близко бъдеще. Буквално за 10-20 години света изцяло ще се промени. Мисля, че всеки, който те познава достатъчно добре, не би отрекал, че ти, макар и силно духом си, една крехка жена в един толкова тежък континент. Как успя да се справиш с неговите предизвикателства? Ами, той си е признат за най-опасното място в света, най-студеното, най-ветровитото, най-високия континент, най-студения, най-интересния, най-пустия, най-девствения и така нататък, много най. Ами, Марио, аз го бях приела за мисия, за кауза, да тръгна с фотоапарат, тефтери химикалка и до последна сила, защото буквално аз съм обикалял, докато не капна от умора, до последни сили да заснемам максимално, да описвам максимално от видяното, за да мога да го докарам тук за хората от нашия цивилизован свят, които не всеки, нали, може да отиде на Антарктида. Книгата е пълна със снимки, мои авторски, цветни, освен това книгата и на български, и на английски, и съдържа много информация както за самия континент, така и за пътя до там и обратно, флора, фауна, много факти, както научни, така и любопитни, но това е книга за нас хората, за всичко, което ни вълнува, плаши, надеждите ни, страховете ни, самотата, любовта и така нататък. И може би това най-много се харесва на читателите на тази книга. Много е различна, не като романите. Да, тя е под формата на дневник и тук си позволявам да прочета нещо, което според мен е, може би, доколкото те познавам, разбира се, нещо като лайтмотив на цялата книга. В какво позволяваме да се превръщаме, да ослепяваме, да оглушаваме, да си пилем в безпаметни ежедневни дребнавости, завлечени от масовите течения. Но ако се осъзнаем, можем максимално да се съхраним и там, в града. Тоест, ти навсякъде успяваш да откриеш чисто човешкото усещане. Какво беше твоето човешко усещане за Антарктида? Това е място, където всяка минута ти научаваш нещо ново. Имаш нови впечатления. Много ми е трудно да отговоря накратко. Но буквално всеки час се сблъсквах с нещо най, с много крайни усещания. Всеки ден тръгвах да обикалям докъдето мога да стигна, защото там те гонят, дебнат опасности от всякъде. Процепи, в които можеш да пропаднеш за частици от секундата и повече никой ден те открие. Лавини, снежни козирки, които могат да паднат върху теб и да те размажат. Огромни вълни, които те заливат и ти понякога вървиш. Случвало ми се да вървя точно между ръба на козирка и огромни вълни, които ме заливат по едни огромни кръгли камъни. В същото време пък те дебнат и най-свирепите животни, като леопардови тюлени и косатки. Оказва се, че съм един от малкото хора, т.е. на базата не можаха да се сетят за друг човек за 30 години, който се е срещнал очи в очи на брега с най-свирепото животно, леопардовия тюлен. Аз буквално на 2-3 метра се срещнах с него. Беше много драматично. Без никога да съм виждала това животно, буквално за секунди аз осъзнах без никакво колебание какво стои пред мен. Едно цялата еволюция, която е в гените ми, ми отговори за секунди какво е това и какво трябва да правя аз. Беше много интересно. А пингвините? Те са пък достатъчно очарователни. Предполагам, че да бъдат наблюдавани на живо в техните огромни колони. Спомням си Джералд Дарълс, какво удоволствие ги описваше. Наистина ли са толкова организирани и да изглеждат като истински общества? Да, наистина е така. Наблюдавах няколко вида пингвини. Невероятно, защото те са и сладки, и мили в същото време. Впечатлява начина, по който те са обединени, действително като общество, като семейства. Всички знаем до какви подвизи стигат, да речем, императорските пингвини, които минават през бури, ледове, километри, за да ловат риба и после да я носят до своите малки.
Много е интересно, че на Антарктида оцеляват и животни, и птици с две неща. Обединение в общества и любов до края на живота. Там аз осъзнах, че любовта и обществото и семейство е нещо наистина измислено от самата природа и то да ни помага да се борим с бурите, най-общо казано. Давам няколко примера. Всичките птици, които обитават Антарктида, буревестници, пингвини, предимно буревестници и пингвини, са видове, които пазят двойката до края на живота си, особено буревестниците. В същото време пък китовете, делфини, косатки, гърбати, китове, за тях също семейството и любовта е нещо, което е много силно и сплотяващо. И да, всичките тези животни, като тюлени, китове, пингвини, буревестници, създават общества, в които всеки има своята роля, точно като в нашите общества, за да могат те да оцелят всички заедно, организирано. Какъв урок ти даде Антарктида, освен всички тези, които спомена до сега, но основния, може би, най-важният урок, който ти даде? Че човек е частица от света, от земята, от космоса, или какво всъщност ти даде Антарктида като послание? Ами Антарктида е много интересно място, защото това е единственото място в момента на света, където ние можем да видим какво е представлявала Земята преди появата на човека, който всичко иска да промени. И всъщност природата с цялата си сила, т.е. ти усещаш там всеки един момент силата, значимостта, величието на природата. И мен много ми се прииска да я опазим. И точно за това реших да създам този проект за капсулата, защото ние наистина, пишейки нашите послания, моля всеки, на който се е харесал този проект, напишете вашето послание, едно изречение е нужно. Едно изречение. Ние можем с нашите думи днес да променим света утре, планетата, нас хората. Добре, а къде да го напишем? Ето това е въпросът. Създали сме специален уебсайт, на който в момента, в който човек напише своето послание, то директно попада в архив електронен, който съответно ще бъде преместен в капсулата. Сайтът се нарича послание-антарктика на латински. Послание-антарктика. И там е достатъчно просто да напишеш името си, имейла си и послание от едно изречение до колкото искаш. Предполагам, че веднъж изпратено човек не може след това да го коригира, така че трябва да бъдем внимателни в този момент. Трябва да бъдем внимателни, но не и до степен, в която никога не го пратим. Защото много мои отговорни приятели, аз ги питам, прати ли посланието си, не чисто информативно, и те ми казват, ама това е за утрешните хора, то трябва да се обмисли. И те никога няма да си пратят своето послание. Ти ме провокира общо взето да се опитам дори веднага да го направя. Моля те, има смисъл голям. Отделно, мисля с издателство Егмонт, на края на годината да издадем книжка с посланията. Тоест до края на годината няма да издаваме нито едно послание. Но защото е някакси демотивиращо за авторите на всички тези послания, че ще си отидат без никой да им ги проще, защото ние с теб ще си отидаме преди да отворят капсулата. И затова решихме да издадеме книжка, в която да е цитирано всяко едно послание. Аз се надявам, че наистина към тази инициатива ще ми интереса още повече, че тя си чисто българска инициатива и може би е крайно време наистина да почнем не да се разединяваме в името на каузи, а напротив да се обединяваме в Това е смисъла. Аз много се надявам, че всички ние ще се изненадаме от способността си да се обединяваме. Крайната цел на този проект е наистина ние всички заедно да се обединим и да направим нещо. Ще издам и продължението на този проект. Мисля това да се превърне в една много трайна инициатива и всяка година поредната антарктическа база да предава щафетата за капсулата на съседната антарктическа база.
т.е. някоя друга страна да направи своята капсула. Така че много дълго време ще се говори за този проект и ние ще сме първите, т.е. думата България. Нека да дадем своето, за да може думата България да се чува все по-често по света. С нещо добро. Люси, ти си космополит не само по дух, а и съвсем реално, защото си обиколила достатъчно държави по света. Разликата между България и всички останали? Ами, Марио, да ти кажа, много е интересно. Продължавам да чувствам България като своята държава. Продължавам да харесвам и народа си, и страната си, и градът си. Не изпитвам нужда да живея където и да е другаде, въпреки че съм видяла всички континенти без Австралия все още. Много градове, имам покани от много точки на света да работя, да живея. Аз винаги се връщам тук. Мисля, че сме един различен, един ценен народ. Наскоро беше 24 май, чествахме създаването на кирилицата. Та колко народи могат да се похвалят с собствена азбука, която се превърна в азбуката на десетки народи, на 50 езика на тази планета. Много неща са тръгнали от нас. Нека капсулата проект Антарктида да е поредното нещо. 11-та книга се случва, тръгва от нашата планета и се случва в нашата Вселена. Това не е научна фантастика. Много е реална, много е научна. Действието ще се развива на много места, както вече разбра, ще тръгна от Антарктида. На къде съм тръгнала аз? След няколко дни Берлин, после един проект в Нью-Йорк. И оттам нататък не знам. Но пък се връщам от Тайланд, където правих нещо много интересно. Срещах се с една от най-големите тайландски филмови продуцентски компании, които искат да филмират един от романите ми, Стъклени съдби. Дано да стане, говорят за включването на доста известни американски звезди. Дай Боже. И понеже ми се ще да завършим така, както започнахме, ще те помоля отново да се обърнеш към нашите зрители какво трябва да направят при това по възможност още днес. Ами, не съм по призоваването, но за да постигнем този български рекорд, за да чуят за България с добро по света, моля ви, отидете на уебсайта послание-антарктика и запишете вашето послание до утрешните хора, до бъдещият свят. Едно изречение дори стига. Важното е да се включите.